pārtieši no domas, tā. Postāja manjāc. Nē, tā ir kā poštīvi kāšu. Nē, tā zimjā. Ima sēkā kāko. Vienīt sa Toni, a drugi sa Knusli. Но има и още едни хора, които знаят какво правят и знаят какво искат. И те са винаги над нещата. Ще разберете по-късно за кой става въпрос. Пълни купчета, празни умчета, потенциални мегапънчета, живи, здрави, а така. Буската опъная, всеки схеми, аре земи, над нещата, аре бегай. Нова мода, стил порода. Ама кефи на стакса. Ами като ни се занимава, я ги занимавам. Ами да, ами да. Кой говори, я бъде. С кой говориш, бе? Брадата ще да му правят. Ще да му правят брадата. И на мен ще ми правят брадата. Ще режат моята и ще му лепят на него. Слеш? Е така ще му направя. Тъпо, тъпо. И на нещата ще бъда, що главата ми лода. Що става? Е, голям. Как се? Всичко е нормално. Ти, брада, са. Да. То и аз съм така, не имам време. Но ще успеем, сега ще направим новата прическа с новата брада, новия стил. И между другото, този човек, да гласувате за него, защото сега е на полуфинал в България. Търси талант и всички ще ги убие. Разчитам на подкрепата. Окей? Е, сега ще видите как ще му направи пича. Моя човек! А това тук между другото. Я, покажи, покажи. А как не? Това е Ками, жена. Много голяма и много готина. Какво прави на другото? Нали знаеш, по-друг е този път. Така, значи запазваме дължината. Само ще оформиш хубаво, нали? Запазваме обаче дължината, колкото можеш ще оформиш, нали? Хубаво. Оставяме тук дължината, защото нали назад да я оправяме. Окей. Okay. Тук правим чертата. Така, тук да е късото. Рязкото, много рязко. Брутален, банален, използвам статус актуален. Брутален, банален, използвам статус актуален. Брутален, банален, използвам статус актуален. Окей, The Cool, Big Sun, Now We Style, отново в салон. Както винаги, при най-добрия, при най-големия. Актуален, бро. Значи продължаваме, подкрепете канала на The Cool. Не, това е на Party Warriors, Big Sun, Даниел. По-късно ще видите и още две момчета, как ги правят. И този път ще бащата на Сен, той ще ги прави и... А, верно ли? Да. И освен това, по-късно очаквайте и самия Даниел да седне на този стол. След като сме изчистили отстрани, мисля да заигра и ножицата. Но ще бъдем по-внимателни. Това кръгче тук... Ще бъдем по-внимателни заради кръгчето. Имаме си цел. Да. Да закрием неща тогава, че върнат на добре. Банален, използвам статус актуален. Бронален, банален, използвам статус актуален. Бронален, банален, използвам статус актуален. Бронален, банален. И на нещата ще бъда, що главата ми лода. Амплитуда възхода, в мене дявола вода. И на нещата ще бъда, що главата ми лода. А ти оставаш заблуда, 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 заблуда. И на нещата ще бъда, що главата ми лода. Амплитуда възхода, в мене дявола вода. И на нещата ще бъда, що главата ми лода. А ти оставаш заблуда, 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 заблуда. Погледа ми преценява, стабиларка ще те правя. В ръката с машинка, ножица, адреналинка. В ръката с машинка, ножица, адреналинка. И се шуара, пускам звяра, ще ти правим серенада. Взимам ти душата с бърсача, картинки правя. А за дамите с стил и класа, чудеса ги правят. Купите печелил съм ги с много пот и истина. Затова ли бате някой мразят ме наистина? Ами, какво ви кажа? Просто най-добре да се вижда от километри, аз няма какво да кажа. Фактите говорят. Стил, класа, подчертани контури. И бикса с маса. Това е асенката, бебе. Просто вече 9 години. Приятели, винаги на него се доверявам за моя външен вид. Така. Живи, здрави, до по-късно с още някои. Чао и от мене, ще се видим следващия, да колко чакам на стола.
make a fashion, make a passion. Правите косата, ставаш секси грешен. Как с модната тенденция, аз съм кула в йос претенция. Много меки китки ми се правят на вървежни. Стъпяли на сцената, успехите са неизбежни. Идвате всякакви, с различни интереси. С моята дума съдбата ще ти се намеси. Показвам на всички, не ме гледайте тъпо. Скивай как ще я направя да изглежда скъпо. Брутален, банален, използвам статус актуален. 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 Прибаш майстора с бръснача. Стола също трябва, хубаво така, това е златния стол. Брутален, банален. И на нещата ще бъда, що главата ми луда. И така и DJ Станц вече е обстриган, обръснат. Аз сме готови за видео. На стол. Следва и ку. Нещо готино и мисля да скъсиме за тази дължина. Мислим да отстрани да я скъса, отгоре ще намаля, ще ти направя тук контури, малко фейт, изчистване. Добре. Фейт ще направим с приливки малко светосенки до, за да може и да направим тук да изчистим контурите около лицето. Ще стане жестоко. Добро начало, като за ново начало, брат. Гласът ми май познаят, ти се струва. Кокетни разходки с походки на котки. Офертата е тази вечер да те черпя злоки. Пълни купчета, празни умчета, потенциални мегапънчета. Живи, здрави, а така гуската опънея. Всеки схеми, аре земи, над нещата, аре бели. Ето го ваше ново водище. Препознатът всички като Влашко или Бихчета. Да, тук е моят човек Асен, пострига го, прави го супер добре, защото утре ще става още по-добре. А в неделя не забравяйте абсолютно за този човек, защото той е просто истинският талант на България. Много сериозно нещо, виждам. Ти си влезал в филма, а? Аз съм във филма. Надъха ли се за утре? Да, човек. Да, така. А ти за неделя? Готов. Само маняци и само с всички сме над нещата, така че... Нова мода, стил порода, слагам ти го както мога. Брутален, банален, спълвам статус актуален. Секси с лекси, викаш бикса, пуснем телеграфата, трите хикса. Спостваш, хейтваш, черен ден, нещо ме намекваш. Стилно, секси, класа мен, давам, взимам всеки ден. След малко заиграва и бръснача. Олят ти секси свира, жадно тяло да тренира. Моя стил те детронира. Поздрави от мене, драг ми звездички, е пълни ти не вече. Празните душички, скъсаш на скъпо, ухаеш на дуто. Тигам пръст на горе, ти ме гледаш вече тъпо. Тъпо, тъпо, тъпо. И на нещата ще бъда, що главата ми луда. Амплитуда възбуда, в мене дявола вода. И на нещата ще бъда, що главата ми луда. А ти оставаш заблуда, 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 заблуда. И на нещата ще бъда, що главата ми луда. Амплитуда възбуда, в мене дявола вода. И на нещата ще бъда. Това беше сега. Тук е най-големият сред най-големите Асен. Бикса съм аз. Това е Ники Ник. Скоро той ще се завърне на музикалната сцена. И този човек от утре ще го гледате доста често от потенциалите, защото почва да прави нещо много сериозно. Окей? Това е. Ела ти тука да ви го сложа. И пак под ножа, под ножа.